Каменната сватба – природният феномен край град Кърджали, България. Феноменът се формира преди 40 милиона години. Мястото се намира на хълм до пътя към село Зимзелен. Има указателни табели и трябва да преминете през малък ручей. През историята местната легенда за каменната сватба се променя и осъвременява. Легендата разказва, че момък от съседното село харесал местна мома само по очите й, тъй като лицето й било покрито с кърпа. По време на сватбата духнал вятър и отвял кърпата на момичето. Момъкът видял красивата булка и го обзели нечестиви мисли. Това била причината цялата сватба да бъде вкаменена. Около сватбата има скални образования, причудливи форми и зелени поляни за пикник. Пътувай с Николай Стоименов е най-доброто място да откриете следващата си дестинация или незабравимо приключение.